Сега ще разгледаме туловете, за които споменах преди малко, малко в по-големи подробности. Малко, колко да е малко. Така, какви редактори и идета ще ползвате? В този момент, между другото, и браузърите до някъде стават възможни редактори. Ще видите защо. Съответно, как може да използвате някакви тулове от самите редактори да си помагате, защото всъщност забелязали сте в Visual Studio, примерно, че може да бъгвате C-Sharp-а и се чудите, ами JavaScript-а може ли? Ми да, но малко по-гадно. И браузърите, примерно, ви предоставят някакъв начин, някои от идеята, които ще споменем също, с чрез плагини или не. И това е общо взето. Съответно, ще разгледаме и някои плагини, като цяло как се казват, за да може и сами да си търсите още такива. В смисъл, ще ви бъде полезно. Така, какви са туловете, които ще ползвате? Една разлика в двата езика, JavaScript и C-Sharp. C-Sharp какво се прави? В смисъл, като го напишете, какво става? Компилира се. Това е един процес, в който в случая при C-Sharp, C-Sharp кода се превежда от компилатор към MSIL, което е някакъв intermediate language, който по-нататък се джитва и стават някакви неща, че да може да се изпълни от операционната ви система. Okay? JavaScript-а не се компилира, той се интерпретира. Тоест, просто си го има кода, който сте написали, нали? Не е просто да си го има, написал го е някой, и това, което го интерпретира, дали ще е браузър или нещо друго, минава ред по ред, вижда, това прави това, това прави това. Примерно вижда цикъл, трябва да чета още, скоба, трябва да чета много още и съответно знае, че трябва да почне да изпълнява някакъв цикъл. Абе, като цяло, пак пишете код. Разликата е, че няма компилиране, директно тръгва да работи. Съответно, този език най-често се използва client-side в браузъри и браузърите имат вграден интерпретатор за езика. Как работи цялата работа? Вие влизате някъде, страничката ви праща е някакъв HTML, вътре има style tag, там link тагове, които ви реферират някакви CSS-и, има и скрипт тагове, които могат да реферират някакъв JavaScript, това ще го погледнем по-нататък. Съответно сваляте и JavaScript файловете и браузър почва да ги интерпретира, дава страничката, почва да реди елементи, зависи какво прави JavaScript-а. Съответно, трябва ви браузър. Това е една от алтернативите. Това къде може да го кодите, ами отново навсякъде, може би хартията или билетчето за градския транспорт няма да е толкова удобно, защото после така или иначе трябва да преписвате на компютър. Така че колкото му е удобно с Notepad, нали, by all means, go ahead. Съответно, да, има едитори, дебъгъри и дета, които ви помагат от сорта на помагат ви седентацията, отсветяват ви разни неща, подчертават ви някакви неща, които са грешни. Все е такива хубави работи. Така, и как да ги сетъпнем? Така. Трябва ви текстов редактор. Отново повтаряме. Може да е с плагини, може да е иде. Първи пример, Atom. И в момента аз имам Atom на компютъра. Само това от тези. Като цяло, може да сте виждали Atom, изглежда така. Не знам защо ми отваря някакви файлове. Имате поленци, в което като пишете. И всъщност Atom може да се усеща, има някакви готини работи за JavaScript. След малко ще ги разгледаме, защото аз за сега ще ползвам Atom. Така, другите трейнери може да водят на нещо друго, все пак за да виждате различни редактори как работят. Колко ще го ползвам? Ами, едва ли ще си инсталирам плагини, но така. Кодсто, примерно, много обича VS Code. Може би сте забелязали. Така не, забелязали ли сте? Добре. Единодушно мнение. Така, той много питате него е така. Заставате и чичко, може ли да ни кажеш тук какво плагинче да си сложим? Той ще е много доволен от този факт. Така, VS Code какво представлява? Ами има един много хубавичък интерфейс. Искам картинка. Ето. Отляво имате нещо като файл експлорер, може да си изберете някой отворено, да файлче да си отворите. И отдясно имате съответно кода, който пишете, може да почнете да пишете в него. Отново споменавам, той има плагини, в някакъв нов релиз вече има и конзолка, все удобни работи, а до конзолата ще стигнем по-нататък, все повече и повече ще използваме и ще бъде много интересно. Sublime, което, между другото, за разлика от горните две, те са open source, Sublime не е.
като цяло трябва да си стеглите някаква версия, можете безплатно, но то ще ви писка, че не е регистрирано, в някакъв момент мога да ви спами, че трябва да си платите, а всички ние знаем как нас програмистите ни мързи и няма си платим. Все, мога да заобикаляме такива неща. Съответно, може да използвате Sublime. Аз лично не съм го ползвал, но като цяло е добър вариант. Не това. Значи, мисля, че не направих какво трябваше. Както и да е. Пак изглежда като текстов редактор. Имате бракет, на което съм попадал няколко пъти. Open source е. Ето тук. Ми виждате, пак има място, в което може да пишете код. Имате някаква навигация отстрани, даже има някакъв превю. Сигурно и другите имат такъв, но аз не съм ги разцъкал всичките. Така, идеята, споменахме Visual Studio. Ми, Visual Studio може да се екстендне, за да поддържа Web Essentials, всякакви JavaScript и какво ли още не работи. Така, WebStorm, което е доста хубав вариант за JavaScript, но трябва да си заплатите лиценз. Значи не само, че не е open source, нали, трябва да платите. Така, ето. Той редактор, отварям и не го виждам. А, виждам го, добре. Той изглежда също по много готин начин, изкарва много хубави комплишени, където има някаква врътка, те някъде трябва да я рекламират, че ако сте ученик, студент, те ви дават отстъпка. Колко голяма? Ми 100% голяма. Не съм сигурен дали ще се възползвате или не, но въпрос на предпочитание. Ако ви харесва WebStorm, нали? Използвате WebStorm. Също, ако има Android девелопери или Java девелопери, или такива, където са се опитвали да бъдат такива сред вас, може би са ползвали Eclipse някога. Eclipse също може да му се сложат плагини за JavaScript и да го ползвате него, ако ви е по-удобно. Така, и варианти има доста. В смисъл, в момента обхождам тези, които са на слайда. Аз ще спомена още няколко, преди да премина на нататък. Както казах, за сега ще ползвам Atom, но по принцип ползвам Vim за доста неща. Например, всичко. Да, след няколко лекции аз ще почна да ползвам Vim. Реално разликата е интерфейс. В смисъл, текстът, кода си излиза като код. Нали? Това сте съгласни, че е така. Добре, так му ще ръцъка малко Atom тия дни. Добре, какво казахме за Atom? Има някакво open source community, cross-платформа е, върви на Windows, Linux, OS X, не знам на BSD, сигурно също трябва да върви. Може да го кастомизирате, плагини, има си терминалче. Като цяло, всяко едно нещо може да го хванете, да го ръцъкате, да видите какво има. То специално за JavaScript, ми да, има хубави плагини. Както и VS Code, може би Кодсито доста го е рекламирал до сега. Sublime, отново кросплатформ. Има го за трите операционни системи. С тази разлика, че аз споменах, че проприетари, демек не open source. Гордол. Самото Visual Studio, което е предвидено за .NET фреймворка. JavaScript не е част от .NET фреймворка. Нали, някой не се е излъгал, че е. Нали, няма такива хора в залата. Все, ако има, моля да... Да, сета. Би ви свършило работа, ако просто го търпите, защото е доста тежичко за целта. Така, WebStorm отново минаваме през него. Има доста готини фичери за JavaScript. То ви едва ли не е и да е предвидено точно за Web Development, само дето трябва да си раздобиете с лиценз. Така. И други неща. Например, Vim, което има плагини също и мога да използвате и него. Единственият недостатък за начинаещи програмисти в Vim или въобще за текст едитори е, че ви трябва малко време да свикнете да работите с него. Защо е ми главно? Защото хората им е малко непонятно, защо като за първи път влезнат в това, айде да е бяло, да. Защо за първи път като влезнат в това и като натиснат буквичката А, им тя не излиза на екрана. Става нещо друго. Все, работи по някакъв начин, но просто не ви става веднага ясен. Така, сега да си поговорим малко за дебъгване на JavaScript. Ами, понеже е JavaScript, това става малко по-трудно. Става някакси, не е най-хубавия начин, но става. Добре.
Как ще го правим? Ми в браузър. Най-често всички браузъри, като натиснете F12, излиза и това нещо отдолу. Или отдясно, или в друго прозорче, или така нататък. Реално можете да си го поп-аутнете. Така. И тук има HTML инспектор. Мога да почвате да си едитвате дон дървото на HTML. Т.е. да хванете някаква част от бодито, да изтриете и съответно някакви неща ще почнат да излизат от страницата. Това не е променя самата страница, в смисъл не сте толкова сготини, че ето така просто хващате и хаквате някакъв сайт. Това го променя само на вас как ви изглежда за сега. Като рефрешнете, промените ще изчезнат. Отясно имате съответно, като си изберете някакъв елемент, аз по много тъп пример за страница отворих, нека вземем форума. Форум, благодаря. Ако си кликне F12, ето излиза, има някакво body, вътре има някакви дивове. Примерно ето този рапър ще си го харесам, какво ли не още. Вместо да ги търсите, разбира се, всичките неща едно по едно, какво му да направите? Да хванете нещо и с десен бутон да му цъкнете Inspect Element. То веднага ще ви го намери къде е. В случая ето тук. Нали, цъкнах на някакъв линк, ето. Ahref, някакъв линк към тема от форума и някакво съобщение. Крайен срок за записване на отборна работа. Ех, и такова имате. Съответно, дясно какво виждате, какви CSS-и са се аплайнали на този елемент, можете да хванете да си ги едитвате, да пускате някакви тикчета да штракате и те да се едитват. Ето сега, примерно, виждате ли цвета на всеки тайтъл, как е някакъв сивичък и това е защото ето този селектор му е приложено Color 6D, което е някаква вариация на сивото. И ние вместо го трябва, само му сложим едно тикче и то вече не се аплайва този цвят, аплайва се този от предишен селектор, който е не толкова специфичен, който казва да бъдат зелени. И ако обърнете внимание, не тук, ето тук, тайтълите станаха зелени. При вас няма да е така, разбира се, защото едитвам само при мен резултата. Така. Какво още може да си играете тук? Ами да, имате HTML и CSS и имате конзолка, в която вие директно може да пишете JavaScript и да виждате резултати от някакъв изпълнен JavaScript. Тоест, ето това ще го разглеждаме доста. Моля, зумна. Console, log, hello. Така, излезе hello в конзолката. Това ще ви е начина, по който ще аутпутвате информация. Нали? В C-Sharp имахте console write line с някои букви големи. Тук имате console.log с малки букви, което прави горе-долу същото. Казвам горе-долу, защото има някакъв различен начин на това как се обработват много параметри и как се става в неща. Да, друго важно от конзолката, което трябва да ви покажа, ами тук имате дебъгър, който може да разцъкате, имате бутончета като паузни, текущия код, който се изпълнява и така нататък. Имате styles, които може да виждате всички CSS файлчета все едно какви са и да хващате да ги едитвате и то едва ли не са ви вкарали идеи в браузър, колко удобно. Така, имате някакви performance analysis тапчета, като цяло има доста тапчета, които не веднага ще почнете да гледате. По-нататък ще гледате всъщност какви заявки се изпълняват при изреждане на страницата. Тук ще можете да измъквате някаква информация, да виждате какво пращате, ама това по-нататък. Като цяло, до сега предполагам сте ползвали малко инспектора, сега ще ползваме малко конзолата и дебъгъра. Окей? Да, не? Добре. Така, съответно споменавам, че браузърите, поне мейнстрим браузърите, имат такава функционалност и при всички се изкарва с F12, поне при Firefox, Chrome, Opera и Internet Explorer. За някои от браузърите има и съответните екстеншънчета, като Firebug за Firefox и Web Developer за Chrome и Opera, въпреки че браузърите са достатъчно еволюирали да може да се справите и без това. В смисъл да може да само да си цъкнете F12. Иначе, ако много претендирате, ето аз ползвам Firefox, ще си сърчна някакво екстеншън, че тук ще напиша Firebug и ето намира го, мога му цъкни инстал. Така да, аз не го искам. Вие мога го искате. Всеки според него си. Така, utility-то. Така, хинтове и линтове, JS хинт и JS линтове, като цяло сигурно ще използвате и плугини, които съдържат тази думичка в името си. Тоест, обърнете внимание на това. Това са всъщност JS Hint. Какво е според вас? Hint. Hint ще ви дава някакви препоръки и така нататък. Айде да пробваме нещо.
Нека да кажем, че тук ще напиша FUN. Топа нищо не ми предложи. Добре, де, това не ни харесва. Function. Така. Добре, да ви обясня какво трябва да прави. Може би трябва да цъкна. А, JSLint. И той изкарва някакви неща. Така. Идеята на тези неща е всъщност да ви пискат, когато вие не сте оформили нещо хубаво в кода си. То може да е верен код, но примерно при JavaScript има конвенцията, когато дефинирате функция, ето тази скоба, да е на горния ред. При това е разделена с интервалчи. Ако само дам JSLint и то казва expected identifier instead to install, няма име. Ими добре, даваме име. И име. Така. Цък. The function needs useTrig pragma. Ох, добре. useTrig ще си говорим някой път за него. Аз просто ще го сложа тук, за да видим дали ще успеем да накараме линтера да ми признава кода. Empty block. Ми да, е empty. Е. В смисъл, е такива неща. В смисъл, когато имате празна функция, това е малко безмислено, не е грешно и целта на линтерите е да ви потвърждат такива тъпизни от ваша страна. Нали? Съответно, има JSHint и JSLint плагини за Atom, VSCode, Vim, така нататък, всичко, което изредихме, които всъщност директно в IDE-то, докато си пишете, могат да ви подчертават тези неща. Така че потърсете. Съответно, има такива плейграунди за и линтери за CSS и за HTML. Не знам дали на CSS курса, може би някои от вас са се сетили да ползват. Има плагинчета, които ви показват, ами не сте си затворили скобата на селектора, или този селектор е измислен, несъществуващ и така нататък. Също така имате някакви перформанс тестери за JavaScript. Ох, сега ще ми сканират браузъра, няма пак да имам дам. jsperf.com, където може да си пейснете някакъв JavaScript, те ще го тестят по няколко начина, да видят. Беше бенчмаркът от няколко среди колко бързо върви. По-нататък ще видите как можете всъщност и вие сами да си го правите този бенчмарк на вашия компютър. Което ще бъде интересно. При всеки от вас ще има различни въпроси. Така, ако съм изпуснал нещо, което се смятате, че е трябвало да кажа, или имате въпроси, сега е момента да ги зададете. А не да мълчите. А, да, слушам. Най-лесно за начинаещи, моля повторя. Ами това, кое ще ви е най-лесно за начинаещи, е просто, в смисъл, не е много валиден въпрос в това, че в смисъл, да, хората искат да знаят откъде да започнат, но просто на всеки ще му е различен експириенс с всеки от редакторите. Примерно, аз имам някакви мои си претенции, за които въобще не искам да си помислям Sublime да ми бъде инсталирано или нещо друго, като WebStorm, но това не означава, че те не могат да са хубави редактори и за начинащи, и за напреднали. Съответно, има редактори, които можете веднъж да почнете да ги ползвате и толкова да се влюбите, че ми просто да не спрете, защото те вършат страхотна работа. Може да имате, както аз казвам, Vim, не че е нещо сложно, в смисъл, реално JavaScript editing си е като JavaScript editing, просто това да почнете да правите въобще каквито и да операции с текст е малко по-сложно. Нали? Не че по-трудно се пише, ми по-трудно се схваща как се почва да се пише въобще каквото иде. В смисъл текст, като цяло. Тоест, всеки от вас ще има различни предпочитания, различно нещо ще му хареса, нещо ще му забива на компютъра, нещо няма да му харесва какъв цвят е, на нещо няма да намери в менюто как да си смени темата, ще го нарита, ще го изхвърли, ще си инсталира друго и такива неща ще се случват. Така че, имате един месец да разцъкате колкото неща от тези ви харесват, или пък да намерите други и да ги споделите с колегите. И така, окей. Други въпроси?